Сашко, сега ще звъна на мама да попитам дали мога да спя във вас. Ало, мамо? Ало, кажи бе, Георги. Мога ли да остана тази вечер да спя в Сашко? Бе, къде ще ми спиша хората по никой време, бе? Ти къща нямаш ли си, бе? А? Колко пъти съм ти казала да не ми спиш по хората? Ей, значи като бездомник си. Ама моля ти Абе, какво ми се молиш, бе? Я да не ми се молиш, бе? Ей, след малко да си се прибрал. До 5 минути не си ли тука? Заключвам вратата и те оставям навънка да спиш. Ще ми спиш в хората. Ей, не храни майко, същия като баща си. Айде! Добре, чао. Мама не ми дава. Следващия да влиза. Ма Георги, това ти ли си, бе? Мечти, не идва ли при мене преди 1-2 седмици? А какво правиш тук пак в моя кабинет? Аз сам с теб ли ще се занимавам? Казвай, какво има този път? Вчера станало ти лошо, те ли? Защо не дойда вчера, ми идваш днеска след дъжд качулка? Дай да те преслушам. Дишай, издишай. Завърти си главата настрани, дишаш ми във врата. Дишай. Ма нищо ти нямаш хрипове, нямаш нищо, не чувам. Какво да те правя? Значи ти ония ден започна училище и вече първа китка си тук да ми искаш бележки. Кой знае колко входни нива имаш, и ми се скатаваш тук. Какво да те правя? Утре ще останеш, ще дойдеш при мене да те проверя и ще напиша бележка утре, а? Айде заминавай, казвай на следващия да влиза. Следващия! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Някой има ли вейп? Вейп да има някой. Мамо, яма снимай, ама отдалече да се вижда всичко. Татуса да се вижда, татуса. И чантата ми. Оле, десо, Айде, 1, 2, 3. Оле, десо, много си яка, Отде тая рока. От Стара Загора. 2500. Нямам търпение вече да се разбием в Калояновата крепост. Яс. 1, 2. Скота караха. БМВ-та. Знаех си, аз с аудито. Какво ще кажеш за роклята? Много яка. С екстеншъни съм, да. Не си личи изобщо, нали? Хич. Да, айде се снимаме. Госпожо, идвайте се снимаме! Айде, ко се правите, бе? Айде всички, идвайте се снимаме. Добро утро, ученици! Сядайте! Днес, ойде, майко господи, някой да ми помогне! Така, днеска ще учим нова песен. Готови ли сте? Да. По моя команда. 3 и... На кашлица, щом дойде ред, на помощ идва Мария Мед. С прополис, бяла ръжа и с мед, избирам теб, Мария Мед. Браво, бе, ученици! Много добре се представихте днеска. Много ми хареса. Пише на всички по 1 тройка. Айде пак отново всички! Добро утро, ученици, сядайте. Какво се случва тук, бе? Защо прозорците са затворени през месец юни? Тук мирише на умрели катерички, мирише на спарушено, мирише на пот, мирише на, да не казвам на още какво, на обор мирише. Все едно съм при прасетата. Ма какво е това, бе? Ги отворете ги малко тея прозорци, бе, виж, ама издушите тука. Олеле, ужас, то направо не се издържа. Ами какво да ви кажа? Имате физическо възпитание, бе, отворете ги тези прозорци, де. Няма да видиш, ама аз тука путта. Айде отваряй ги тези прозорци, бе, Георги. Какво ме гледаш като, да не казвам какво? Вау, колко е beautiful on the море. The sun тече, the life тече. Айван, don't да ходиш много in the дълбоко, чуваш ли? Няма да се understandнем с тебе, чуваш ли? Няма да ти купя ice cream. Ей, Айван, I told you, че ще паднеш. Come here immediately. Ей, никога не ме хирваш, никога.
Ей на, can you see? Имаш блъд навсякъде. Аз ти казах, ако не би мирно стей, не би чудо си. Хайде, let's go home. Hello, Petrova! Excuse me, че закъснях. Муа. Ама трябваше да ходя пеша, because изтървах си the bus. Изтървах си the bus. Цялата съм потна направо. Ох, бе, за малко да фол. За малко да фол. Цялата съм sweat, потна. Направо ужас. What should drink for me? Where is the servitor? Hello? The servitor, please. Ще искам one coffee, please. Small. Yes, small. 2 sugar and 1 milk, please. Thank you very much. Ти какво ще want to drink? Имате ли English menu? Не, нямаме. Нямате English menu. То тук пише на English. Как така нямате на English menu? Я проверете in the bar. Please, thank you. Как нямате English menu? Honey. Много Salscation е тук. Ужас. Абе, Айван! Абе, don't do that, бе! Ще паднеш и ще си break the head. После, what are we doing? Ще трябва да ходим to the hospital. There's no time. Oh my god. Oh, Petrova, hello. How are you, бе? Кажи на твоето синче да go to play with my boy. Go, play. Ти, how are you? Как я драйваш? Абе, Айван! Абе, don't throw sand в очите на момчето, бе! Много си stupid, бе, Айван! Ще дойда там и ще те слапна! Oh my god! Неразбрани, boys, неразбрани! После ще има, ако не би staying still, не би чудо си! Абе, Айван, бе! Абе, как може така да му брейкваш главата в този асфалт? Ами много си! Oh my god! Не мога да повярвам, че finally my students имат habituation ball! The време flies fast and неусетно! Сякаш yesterday беше, когато бяха first class! Georgie! Smile за camera, smile! Бе, защо няма фото? Нещо е празно! Oh! Але Петрова, това е моят най-амейзинг клас. 12 е the best клас. Оле, ще края лъп, не мога вече да се сдържа. Имаш ли тойлет хартия? Thank you. Congratulations, class! Congratulations! Ама много very beautiful сте всички много. Hey, class, come on over here да си текнем фото. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Woo! Oh. Let's do it again. 1, 2, 3. Кой ми звъни по никой време пася, бе? Ало! Hello, това ли е the mother of Georgie? Моля, кой се обажда, бе? My name is Mrs. Николаева и аз съм the English teacher на Georgie. И ви се кълвам, за да ви кажа, че ще имаме паренци среща in the понеделник. Ма на какъв език ми лафиш, бе? Ама please, да не ми говорите с такъв тон. Ейш, кукумицин, я да се научиш да ми говориш на чист български език и тогава да ми се обаждаш, а? Excuse me? Excuse me. Пет на някой друг. Не на мене. Ще ме приказва тя на инджи китайски. Гарга с гарга. Oh my god, тази е crazy. Хайде, ученици, по двама за ръка, отиваме към плажа. Няма да викам като подарък. Йорги, Анастасия, и за вас се отнася. Започвам да чета инструктажа. Искам да слушате внимателно. Няма да повтарям. Първо, без да влизате надълбоко в морето. Ако някой се отдави, после аз ще трябва да ви лежа в затвора. Няма как да стане. Второ, 12:00. Всички отиваме обратно в хотела да обядваме. Бе, как няма, бе? Платили сме за обедно меню. Трето, без консумация на алкохолни напитки. Анастасия, това за теб се отнася, че
Бе, къде е Анастасия, бе? Бе, Анастасия! Аз казах ли да не ходите на дълбоко в морето, бе? А? Казах ли? Излизай бързо! Ей, сега ще се обадя на родител! Ей, сега ще видиш ти! Ага!